Селище на 7000 години беше открито чрез геофизично заснемане на могилата край шуменското село Иваново. Къщите в градчето са били ориентирани север-юг, като са оформили малки квартали. Между тях е имало улици с прави ъгли. Селището с размери от 90 квадратни метра е разположено в южната част на могилата между две реки. Въпреки естествената му защита, то е било оградено с 4-метрова крепостна стена с необичайна форма. Формата на това палисадно укрепление не е била кръгла, типичната или очаквана кръгла форма, а имала една разчупена, наподобяваща осмоъгълник форма. Не е ясно все още причината за това. След което е следвал един дълбок ров, пълен с вода. През 300-годишната си история селището е било преустройвано 7 пъти, но се е следвал общ градоустройствен план. Двоетажните къщи с аристократичен привкус са били разположени на естествен склон с поглед на юг. Във всяко едно от жилището откриваме в изобилие дърво, което ни дава информация, че в това време хората са познавали това, което ние днес наричаме паркет, с една много добра хидроизолация. Находките, които откриват археолозите, разкриват бита на население с висок социален статус. Не е изключено селището да е било култов център заради разнообразните и с цветна орнаментика керамични съдове.